темата и в новините. А сега още един протест в този час. Транспортните синдикати към КНСБ и служители на Софийското метро излизат на протест с искания за, цитирам, достойно разпределение на средствата за увеличение на заплатите. Протестиращите са в готовност да блокират и двата входа на метростанция Сердика. Още за техните искания ще ни разкаже сега Георги Карамфилов. Жоро, здравей! Здравейте! Протестиращите синдикати твърдят, че имат съмнения, че столичният кмет Васил Терзиев ще изпълни своето обещание за 15% увеличение на заплатите. Тук сме с господин Валентин Данов, който е представител на протестиращите синдикати. Здравейте, господин Данов! Защо се съмнявате, че столичният кмет ще изпълни обещанието си за увеличение с 15%? Ами, ние не се съмняваме в столичният кмет, да, че ще изпълни, тъй като той го е разписал. Добро утро първо на зрителите. Той го е разписал. Всички други дружества, които са участват в транспортирането на пътниците в столицата, са го разписали вече и те ще имат това 15% увеличение. Но тук при нас в метрополитена, защо се решават някакви промени за изравняване на процесите на заплатите и различно дефинирано заплащане, това не мога да ви отговоря. И затова сме тук, защото искаме тези 15%, които са обещани. Може ли малко по-детайлно да разкажете, защото на по-широката общественост тези процеси не са и толкова ясни? Какво имате предвид под непрозрачно разпределение на този ресурс? То не е непрозрачно, но хората си очакваха всеки на работната му заплата да получи тия 15% възнаграждение, тъй като всеки един човек си разполага за работната заплата в месеца как да бъде, да се изхранва, да отглежда семейството си. А в същото време, когато са обещани тия 15%, ние не ги получаваме. Инфлацията всички хора е засегнала, както хората с по-ниски заплати, с по-високи, но все пак труда, който се обесценява по начина, по който искат да го подпишат тук при нас, не е редно. Как се различава начина, по който те искат да го подпишат с вас, с останалите транспортни дружества, било то столичен електротранспорт, автотранспорт и така? Различава се по този начин, че на по-ниските заплати хора, които ние ги обесценяваме, ние не казваме, че не трябва да получават достойно заплащане, но правят да разделят от нас работниците, да се караме по между ни, кой трябва да взима повече, кой малко. Но самото дружество изникна проблема, че през годините се е натрупала една голяма разлика в всяка една длъжност. Като заплата има ножица голяма, така да? Да, така наречената ножица, която може би се е говорил и по други медии, но тази ножица според нас не трябва да бъде поправена с парите, които са обещани от господин Терзиев, кмета на общината, за увеличаване на работната заплата на всеки един работник, работещ в метрополитена. Тоест да разбираме, че има голяма разлика в заплащанията на различните служители в метрополитен, което по някакъв начин всъщност ви кара да спадате в конфликт един вид един между друг. А самото дружество, доколкото разбирам по думите ви, се опитва да запълни тази разлика между заплатите с 15% увеличение. Така ли? Точно така се получава. Явно така изглежда. И всеки един от колегите тук, които са в момента, те си искат тия 15%, не искат да им се взимат парите. Тоест тези, които са в горния край на ножица, така да го кажем, няма да получат нищо, а тези, които са в долния, се очаква да получат увеличение. Така ли? Не, те ще получат, но все пак е разписано в споразумението, което е между синдикатите и господин Терзиев и работодателите, които са дружествата, е разписано 15% увеличение на възнагражденията на работните заплати в дружеството. А вие подозирате, че някой няма да получи тези 15%? При така случая ситуация ще има хора, които ще получат 10%, други хора ще получат 20% или 30%. А от кого зависи кой колко процента взема? Ами това кой колко зависи, решението между синдиката и работодателите, всички синдикати се събират и се обсъжда. Но явно нямаме еднакво мнение за тия 15% синдикатите, както и работодателите. Въпросът е дали съответно вашия протест е по-скоро насочен към кмета Васил Терзиев или към вашия пряк работодател Метрополитен? Насочен към това да си получим тия 15% от работодателя, тъй като тук разписването да ги получат работниците долу е точно от Метрополитена. Благодаря ви много. Както чухте, желанието на протестиращите синдикати е всички да получат тези обещани 15%, а не както те заявиха, да се опитват да се запълнят дупки в ножицата между заплатите чрез съответните 15%, като някой би могло да не ги получат. Благодарим ти, Жоро. От тази тема продължаваме също да следим в новините. А при мен вече са